само да ви кажа, спечелих майнер. И то да ви кажа ли откъде? От клан Чест. От клан. Ей тук. Клан Чест, 10 лева го отварях. И познайте какво? Майнер. Майнер. За мен това е ненормално. Не е човешко и не е логично. Майнер. Изобщо не е логично. Не мога да повярвам. Майнер! А Валери ми каза, нямам легендари. И от втория клан Battle Chess май третия и майнер! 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 Тапир. Това не ми е тапир, де. Той е готин. Тук да пусна нещо. Пущам най-обикновени карти. Ако можеше легендарна задумече да си я правя втори левела. Ама втори. Направо целия изтръпнах. Майнер. Първата ми легендарна. А на Йони май му е втората или третата. И има едно от 4 лава хаунчиони. Краси пък има доста легендари, както и Иво. На кой? Запата ми е доста полезна, ама ще рискувам. Оу! Аз съм с майнера! Ако видя тази радост, ще изпера един. Аз съм много добър. Падна ми се майнер. Добре, сега ще ви покажа. Ще го изпробвам. Майка ти побе. Всъщност не е. Той е пълен слабак. Ама... Той е луд. Майнер. Ще рискувам така, е по-хубаво. Ама... Някъде тук искам майнера. Майнера, че да го изпробвам. Аз искам да го пробвам. Хора, аз всъщност ще спестявам. Тук малко да се понамали. Майнер. Два майнера. Това майнер чус. Майнер джус. Как ми пресека майнерите. Това беше от този клип. Хайде хора.